Записва! Записва ли? Ама, ако се отрави! Не е малко на крил. Не, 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 не. Кажи, Вали, какво сме? Чай, трябва кажа, кои свини. Кажи, кои свини. Кои свини. Това сме фирал дарк по лугата. Да. И какво ще свирим? Инструментал някакъв. Ще свирим инструментал. Как се казва, не знаем. Домашна продукция. Ако мислите, може да ми пишете в YouTube. Да, може, може да оставите вашия коментар. Долу и нали, за заглавия на песента. И ако мисли, че е крадена, така не пишете. Ако не спрете, да си няма казвам. Ако не спрем да изсвирим също. Също. Бабе. Айде. Почваме? Почваме. Чай, че съм си бил. Да, браво. Хвално свиращо. Еми добре, това ще се. Пето ценов набора, баници, как се виждате. Месташ! Извинявам се за това малко кабане. А мога да записвам? Извинявам, кой ще разкажеш, че ми пица. Не моля да. Е, обичам да си говорят, едното казва, на моя татко е 16, а другото казва, на моя 13, ама пак бори. Дай, добре. Как да се видим без колзагер? Вида, дай, тук се запомагава и пингвина. Не бъдам! Ай, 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 ай,
Вижте в хубав летен ден се намираме. Да, момента, чакай да покажем. Топло е, слънцечке, на някой му звъни телефона, не знам на кой е. Май на колегата. Иван, кажи сега, какво е така да кажеш на хората? Ами всъщност искаме да се обърнем към вас с тия видеота. По какъв начин? По визуален начин, така да нагледат и разбираш. Не? А защо трябва да нагледат? Защото тук красиви и умни. Много правилно и може да свирим. Малко. Това е под въпрос. Добре, и нали следващото видео какво вероятно ще бъде в него? Ще има. Знам, че какво предлагаш? Или може да питаме хората какво искат? Да, питаме хората какво искат да видят следващото видео. Моля, без извратени само, защото мен това бъде. Значи, ако искате да видите Гошо гол, не може да ви помогнем. Да. Ако сте виждате някой от нас гол, вече пак не може, може да се договори това. Трудно. Те, нещо друго да се обърнем с нещо друго към хората, Иване. Да искаш да ни споделиш. Мине, следващото видео сигурно ще дойде след около 2-3-4 месеца, защото сме мързили копрета. Да. Обичаме да спим. Спането рус. И кажи сега нещо за твоята любима компютърна игра. За лол ли говориш? Да. Ми много съжалявам, че нямам пари да се плача. Надявам се утре да успея да смогна да събера 6 лет. Може да помолиш хората. Хора, платят им пари. Сметката ще я има в видеото. Моля ма!